Противоречиви реакции предизвика в Румъния представения през седмицата доклад на Европейската комисия за напредъка на страната в областта на реформите в правосъдието. В него беше отбелязано, че политическото разделение и смяната на правителства в рамките на 9 месеца са оказали влияние върху провежданите реформи. Отбелязано беше и напрежението между държавните институции, което според комисията прави взаимодействието между тях все по-трудно. Въпреки това, напредък има, но импулсът за реформи беше изгубен, смятат от Европейската комисия. Така ли обаче в действителност? Отговорът ще потърсим в следващия разговор в събота 150. Той ще бъде с журналиста и анализатор Владимир Митев, познавач на процесите в Румъния и създател на сайта Моста на приятелството. Здравейте, господин Митев. Здравейте. И така, наистина, загубен ли е този импулс за реформи в Румъния, за който говори Европейската комисия? Европейската комисия критикува румънските власти, че позитивната инерция в съдебната реформа и борбата с корупцията в страната намалява. Това означава, че действията на управляващите от последния доклад през януари са опит за ревизия на следвания през последните години курс. В случая с Румъния, борбата с корупцията и независимостта на магистратите са средството, чрез което проевропейските сили гарантират, че страната ще следва предначертания път. Социал-демократите се опитват да променят правилата, по които се води тази борба, и това предизвиква съответното предупреждение на Брюксел. В самата Румъния привържениците на борбата с корупцията смятат, че тя води до подмяна на политическия елит, изпраща зад решетките динозаврите на прехода и е част от един стратегически проект за модернизацията на страната по западен образец. Противниците си обаче я критикуват, че овластява прекомерно средната класа и неизборни институции, като антикорупционната прокуратура и тайните служби. В същото време влиянието на изборните политически институции, представляващи цялото общество, спада. В резултат на антикорупцията се наблюдава отслабване на партиите и на цялата политическа класа, която действително е проявена от корупция. Част от румънската държава обаче се съпротивлява на своето неутрализиране. И именно този конфликт вътре в самата Румъния води до заключението на Брюксел, което сега обсъждаме. Господин Митев, комисията постави под въпрос добрите резултати по отношение на борбата с корупцията. Защо? Само смяната на двете правителства за 9 месеца ли според вас е причина за тази критика? В началото на тази година социал-демократическото правителство на Сорин Гриндяно се опита да измени разпоредби относно злоупотребата за служебно положение, които бяха определени от Конституционния съд за неконституционно съобразни. Тогава опитът за промяна на правилата на антикорупцията бе спрян от протести на стотици хиляди хора. Сега правителството на Михай Тодосе предлага, а парламентът ще обсъжда, съдебната инспекция, която контролира работата на магистратите, да бъде прехвърлена от Върховния съвет на магистратурата към Министерството на правосъдието. Това ще засили политически елемент в контрол върху съдебната система. Европейската комисия обаче държи на независимостта на магистратите. Предвижда се назначаването на ръководителите на двете прокуратури, освен това да стане без участието на президента Клаус Йоханис, който е поддръжник на борбата с корупцията. Още от лятото тече известно предефиниране на румънската борба с корупцията. То вероятно се дължи на променящите се международни и вътрешни баланси в страната, в която социал-демократите получиха отличен резултат на парламентарните избори през декември 2016 година. Те твърдят, че чрез предлаганите промени искат да поправят несъвършенствата на румънската борба с корупцията. Например, напоследък техни представители казват, че Румъния е една от най-често осъжданите държави в Европейски съд за правата на човека в Страсбург заради работата на съдебната система. Внушението е, че магистратите, чието решения са довели до осъждането на Румъния, трябва да понесат отговорност. Ако някога въобще влезе в сила подобна промяна, тя може да се интерпретира и като опит магистратите да бъдат направени по-уязвими. Със своя критичен доклад Европейската комисия дава знак, че страната не трябва да се отклонява от предначертания път. И всъщност Брюксел дава аргументи на поддръжниците на борбата с корупцията в Румъния да се противопоставят на действията на социал-демократите. Но защо президента Йоханис и правителството се разминаха в оценките си за доклада? Държавният глава видя в написаното от Брюксел сериозен сигнал за тревога. Правосъдният министър на Румъния обаче определи доклада като положителен. Къде се крие причината за този разнобой? Президентът Клаус Йоханис е считан от мнозина в Румъния за гарант, че борбата с корупцията в страната ще продължи. Той припомни, че за последните 10 години Румъния е постигнала много в своите правосъдни реформи. Йоханис още предупреди, че не трябва да се допуска установяване на политически контрол върху правосъдието. Именно в този смисъл, според президента, докладът е предупредителен сигнал за управляващите. Правосъдният министър Тодорел Тоадер акцентира на факта, че не е констатиран регрес в Румъния. Наистина, в момента има само законодателни предложения, а е важно в каква окончателна форма те ще влязат в сила.
Тоадер от една страна загатна, че препоръките на Европейската комисия стават все повече с времето, а от друга страна поясни, че Букурещ работи в посока на изпълнението на всички изисквания през 2018 година. Причината за разнобоя се крие във вътрешните противоречия в румънската политика. Йоханис играе ролята на гарант за хода на борбата с корупцията, която стъпка по стъпка подчинява политическата система и я заменя с властни изборни институции на средната класа и на стопаните на румънската икономика. От друга страна, министърът на правосъдието е призван да тушира атаки, че обсъжданите в момента промени ще размият борбата с корупцията. Докладът съвпадна с повдигането на ново обвинение срещу лидера на управляващите в момента, Ливио Драгня, след разследване на Европейската служба за борба с измамите и с подготвени промени в Закона за правосъдието в Румъния. Случайност или търсен ефект са тези обстоятелства и защо все по-често се чуват гласове, че с приемането на закона борбата с корупцията в Румъния ще бъде озаптена, така да го кажем? Новите обвинения срещу Драгня трябва да се разглеждат в контекста на румънската политическа борба от последните години. Социал-демократическият лидер е поредният динозавър на прехода и представител на местните феодали, който е попаднал на мушката на ДНА. Неговата партия не е по-различна от останалите. Тя се позиционира в услуга на средната класа и самият Драгня възприе част от риториката на тази средна класа, например против хората, живеещи на социални помощи и против безчувствената към гражданите държавна администрация. Социал-демократическата партия е най-голямата и силна партия от началото на промените през 1989 година до днес. Затова и в някакъв смисъл тя се оказва изразител в най-голяма степен на интересите на политическата класа, застрашена от борбата с корупцията. Кой според вас може, а и трябва да спре готвения политически натиск върху правосъдието, за което алармират напоследък редица експерти? В момента се натрупват противоречия, но все още не сме достигнали до кулминацията, която вероятно ще настъпи, ако предложенията на социал-демократите за промени в правосъдието влязат в сила. Трябва да отчетем, че независимо от опитите в последно време Румъния да кривне от правилния евроатлантически път, външните икономически лобита в страната са много силни и те поддържат борбата с корупцията. Освен това, мисля, че никой няма намерение чак да спира борбата с корупцията в Румъния, нещо, което нейните чуждестранни партньори едва ли ще позволят. Битката е по-скоро за нейното предефиниране. Според мен тече спор кой да я осъществява и против кого да бъде насочена тя. Водим с вас този разговор почти година след изборите, които доведоха на власт в Румъния социал-демократите, но пък нашия разговор съвпада и с това, че недоволството на обществото от водената политика не спира. Свидетели сме на протести в последните месеци в страната. Защо? Преди почти година социал-демократите спечелиха изборите, като обещаха вдигане на доходите и сваляне на данъците. Те обаче установиха, че нямат парите, за да повишат заплатите в исканите размери. През цялото лято валяха бомбастични идеи за данъчни реформи, като например идеята вместо данък печалба компаниите да плащат данък върху оборотите си, тъй като много от чуждестранните фирми декларират загуби и така не допринасят за бюджета. Тези идеи подразниха чуждестранните инвеститори в страната заради усещането за неяснота в управленската визия. Този месец правителството промени фискалния кодекс, като прехвърли огромна част от тежестта за плащането на социалните осигуровки от работодателя върху служителя. Чрез тази мярка се очаква да нараснат приходите в бюджета, тъй като значителни средства за социални осигуровки досега оставаха неплатени от работодателите. Само че с промените се нарушава философията на солидарност между капитала и труда в трудовите отношения. Ето защо синдикатите са заявили намерения за стачки и протести. Трета линия на недоволство са промените в борбата с корупцията, които възпоменяват главно десните румънци, жителите на големите градове на страната от средната класа. Така правителството на Михай Тодосе се оказа под натиск от много посоки. Ето защо е интересно дали то ще намери силите да отиде до край в реформите си в правосъдието. Според мене, социал-демократите ще се опитат да извършат промени в тази посока, независимо от доклада на Европейската комисия, просто защото те нямат друг избор в борбата си за оцеляване. Нека така да завършим с вашата прогноза, че може би правителството в Румъния все пак ще успее да се справи с набелязаните от него реформи. Благодаря. Журналиста и анализатор Владимир Митев, познавач на процесите в Румъния, с когото коментирахме реакциите в страната след представения през тази седмица доклад на Европейската комисия за напредъка на Румъния в областта на реформите в правосъдието.